Сега сме на резиденцията на Байтово. Тази резиденция беше към Интерхотела. Едновременно взимаха мултигрупа. Интерхотела и резиденцията на Байтово. Много глупаци ме надосаха. И разбират от всякакъв бизнес. А пък на две магарите сламата не се разделили. И взеха ми пишат там, че е губещ, нямало ски писти, нямало Черноморие, нямало море, нямало нищо. Вижте, Говеда, да ви обясня нещо. Има едно нещо, се казва исторически туризъм. Вие чували ли сте? Вижте. Най-историческия може би град България, да не кажам повече, всички градове са исторически, цяла България е историческа. Но Търново е много исторически град. Друго, той е в центъра на България, ако не знаете. На времето столиците са се избирали да бъдат на центъра, защото когато атакуват държавата, ако е на 30-40 км или 50, както и София и Сърбията атакуват, ще минат 50 км и ще заземат, а от тук трябва да минат 300. Нали? Те се е правило. Сега модерна работа, други времена, но Търново е перфектно. Значи, лятно време, когато имаше групи с автобуси, организирани, и сега може да се направи, и сега се правеше. Смятай, че газа до преди 6-7 години имаше една управителка, както го беше заебал хотела, както нищо не правеше, нямаше места. Той е хотел от 365 дена, 730 ще е в годината. Той няма да има празно и ще се запазват напред, стига някой да го работи както трябва. Да се върна на историческия туризъм. Когато го правиш ли нещо със съкъл, има, казва се, организирани групи идват. Не с часовниците, търмъци. Ами, на времето идеха японци, идеха китайци, идеха руснаци, идеха от целия соцлагер. Сега в момента пак ще идат. Пак могат да идат. И не е all-inclusive, а ще идат с пари. Във всеки автобус, към всяка група, имаше екскурзовод, се казва. И тези работи сега не ги няма, защото няма екскурзоводи. Когато дойдат автобусите, повярвайте ми, ако е организирано, няма да има празен ден. Целогодишно. Значи, от зимните курорти ги организират да видят историята на България при добра държавна политика. Говоря, ако хотела е държава, значи, уточняваме. И ако хотела има кадрите, които имаше, защото сега няма нито готвачи, на времето готвачи колкото искаш. Няма нито сервитьори. На времето сервитьори колкото искаш. Бармани, електричари, водопроводчици, всичко имаше колкото искаш. И то кадърни. Хотела, ако е държава, както беше, и при това управление, казвам, както го управляваха хората, и аз ако съм сега би го направил, ще идват с екскурзоводи. Когато дойде екскурзовода, той се е разбрал, примерно, сега ще ви покажа, на чершията се отива там за наячи, магазинчета. Отиват от едната група са 40-50 глупака. Отиват, пазаруват по тези магазинчета. Отиват да видят къщата с маймунка. Отиват да видят царевец. Навсякъде си плащат. Отиват да видят Народното събрание, Конака. Навсякъде си плащат. Отиват да видят Гурко. Целя, като екскурзовода, върви пред тях и говори дали ще бъде на руски, коя е руска групата, дали ще говори на японски, коя е японска групата. Имаше всякакви екскурзоводи. Защото ти сега като тръгнеш като муха без глава, нищо не мога да разбереш кое. Нищо, че телефончето ти казва.
Нека да те завидат. И тези хора, докато вървят, ръсят пари из града. Освен в Интерхотела. Разбирате ли? Лятно време идат от морето и зимата идеха от Балкана. Зимно време от Балкана. Друго, има едно нещо, се казва бизнес туризъм. Такъв политически туризъм. Имат срещи. Този хотел има една или две конферентни зали. Не знам точно колко са. Но може да се направи в ресторанта, може да се направи в Бирхалето. В Бирхалето съм го оставил за друго нещо. Като тия хора, като дойдат за 3-4 дена на бизнес среща, на тимбилдинги сега, дет му викат, хора бяха банкети, обмяна на опит му викат, нали? Банкери, манкери. Като ги лепиш от единия край, значи те примерно имат меню. Ама не е такова шведска маса. Ами, както трябва. Хапват, пиват, всичко. Плаща се. За тези 3-4 дена те ще минат през лоби бар. Сега модерно. По-рано беше дневен бар. В Интерхотела дневния бар беше с 200 места. Ще ви покажа, защото так детайлно ще ви покажа, какво може да прави този хотел. Оттам той отива в ресторант. Значи, каквото има като порцион, е платено от фирмата. Но каквото иска, си плаща отгоре. Оттам докато се мутаят, нощен бар. Преди ще излязат из града, защото не може всички тя са натикат на едно място. И ще ръсят пари в града. Отиват в нощния бар. Там оставят пари. Но преди това, примерно, ако им нещо не им до дневен бар, отиват в кафе сладкарницата. Тая кафе сладкарница имаше всичко. Казвам кафе сладкарница. Торти, питиенца, вискенца. Каквото си пожелаеш. Пак се плаща. Не е инклюзив да ми дойде най-големите царвули на света да съберем. И да ми вари с накитника. Не. Платежоспособни хора. Друго, когато направиш този хотел, нали, тая организация, искам да кажа, има едно нещо, се казва, много от вас не го знаят, тъпанарите, казва се хазартен туризъм. На мястото на Бирхалето, аз ако съм, щях да направя едно казино. Говоря, когато има кадри, когато има хора, защото сега няма кой да работи. Но щях да направя казино с живи курпиета, не рулетки такива, което е сега се едно да намеря космонавти. Но тогава имаше. Защото живите курпиета, мисля, че на 20 или на 30 минути се сменя, защото всичко се смята на ум. Те сега не могат да сметнат магазина, камо ли да намеря хора да смятат там. И са 3 смени, мисля, че 2 или 3 смени. Нон-стоп на 20 минути се менят, за да ни бъркат, да ни правят грешки, защото те смятат на рулетката. Блекджек, покер автомати, последна дума. И това нещо, понеже го разказвам, защото някои глупаци ми писаха, че не може да изкара от 20 минути. Сега за невежите го да ще сметна. Знаете ли едно казино, ако е добре разработено? Държавно, защото при казиното загуба няма, да знаете. Умните хора, примерно ще сложи таван на рулетката, трябва да обяснявам, нали, да не е много голям таван, защото мога да те обире, не за вашите го е. Тези дет ми пишете. Това казино днеска може да изкара 1 милион. И най-вероятно ще ги изкара. Защото доста евреи ще играят. Знаете ли колко евреи летят до морето? Само и само да играят. Друго, в държавите около нас, Гърция, Турция, евреите, е забранен хазарт. Тук във Велико Търново, горна е тук през Арбанаси, на 7-8 км. Има летище, което ще каца и ще води VIP-тата, така нарече. VIP. Тези хора, като седни, може да изиграе милиони. Които милиони са за тебе чиста пара, която остава за България, за града. Говоря, кое е държавно.
Разбирате ли, ма? Ще подчертая пак, ако е държавен хотел и ако се ръководи от умни хора, не от говеда, дет ми пишете там. Била стара инсталацията, прави се. Нали, имало от едно време, тя ще се направи. Няма да има отечки от топло, няма да има отечки от ток, няма да има нищо, всичко ще се направи. Друго, още едно перо. Хотела има, басейна беше 12 на 6 метра или на 7 метра. Спа център. С масажи ще им закарам там такива камъни. Вулканични, които се сетиш. Фитнеса вътре уникален ще да го направя. Плюс спад, плюс басейна. Чувате за какви пари. В Янтра, като тренирах преди 6-7 години, Шарлопа, Бог да опусти човека, беше го разработил. Той беше най-оборотният хотел 2 години в България. И той е правил Тодор Живков, само че те го избиха и го направиха малко по-така. Аз като хора експа центъра, в нормални дни, правеше от 1300 до 1800 лева. Там всичко е печал. Това е услуга. Декември месец от 2300 до 3000 лева. На ден, говоря. Като в Янтра хотела е 3 на 7 или 8, като такова, като локва си оплакнеш мъйци беше направен на басейна. Не е като в Интерхотела. В Интерхотела за една хубава подредена зала с спа, с басейн, аз ви гарантирам, когато хотела е пълен, 5-6 хиляди лева поне на ден печалба. Поне на ден. Печалба говоря. Чувате ли ма? Говеда. Колко обекта ви изредих? Горе имаше фризьорски салон. Този фризьорски салон щях да го направя сега с тези модерните тапанари, като додат отвънка и чуки, ще им слагам даже на чужденците, за да им вземем парите, останат в България. О, направиш фризьорски салони горе. То бяха магазини, които ще печели хотела. Вие защо ми смятате само стаите? Вие знаете ли, че примерно ако не са търмъци, стаята под 180-200 лея няма да е. Но черешката на тортата е казиното. И защо съм тук? Значи, това нещо на Бай Тодор, аз ако бях, нямаше да викам, че да плюя да таком, аз щях да направя на Бай Тодор стаята, щях да я направя с портретите му, с всичкото. Хората само като чуеха, че на диктатора ще спът в стаята, поне 3-4-5 хиляди ще изде стаята. Говоря за чужденци, такива. Тук има отпред 2 хеликоптерни площадки. Тук този хотел има 19-20 стаи. Тук ще да бъде само за баровци, като от комунизма останало. Той може би, доколко знам, 1 или 2 пъти изпал тук. И между другото, поне плюйте колко са били комунистите, как са крали, резиденцията на Бай Тодор е тук. И всичките са държавни и украдени. На сегашните палатите са си техни. Резиденцията не е взел Иван Славков или Тодор Славков. Тя е тук, виждате, на хайдуците. Както и да се върна на далаверата, как се прави, как ще сега се лапат пари. Тук отпред има, говоря, това ще бъде за богатите хора, защото той нещо е уникално. Виждате тук, паркинг пак има, всичко е измислено както трябва. Има 19 стаи. Долу има и басейн, и киносалон имаше и римска баня, но съсипали са го, само басейна. Но, примерно, аз ще ги възстановя, ще ги направя като при Бай Тодор. Всичко да бъде както и било. Тая резиденция на Бай Тодор не случайно е на това място. Тук на това място, така са го изчислили, че от Бяло море идва едно течение, което върви точно тук, точно където е резиденцията. Тук по Камармана си ляво дясно, пак, но точно е тук върви, където лятно време
Ако долу е 40 градуса, тук има 15 градуса разлика. Вечерта долу се потиш, към 12 часа тук трябва да се наметиш. Не случайно е избрана тук. И не случайно богаташите той нещо ще се разкаже, ще се каже. И тези богати хора ще да дойдат, защото тая гледка е тук. Той нещо го няма навсякъде по света. И те ще кажат, бяхме на диктатора Живков в резиденция. И като гледат тук богатите, повярвайте ми, няма да отидат в Дубай, а ще дойдат след с превода. Виждате за какво става просто. Интерхотела е долу на 6 км с коли, караца, баруците, с самолет горна има летище. И тук има 2 хеликоптерни площадки. С хеликоптер за 40-50 минути кеф му Банско, Караски и се връща тук. След 40 минути. Да се изкъпи. Кеф му морето, кеф му Пампоро, където и да е. 2 хеликоптерни площадки. И хората, като ги лапна тук, говоря ви за хазартните балъци, дето искат да играят комар. Между другото, в казиното ще влизат и другите след бара. Вика, де да говорим сега какво да правим след бара, няма да се отбием в казиното. И като се отби в казиното, и картичката заминала. Фъркат мангизите. В хазарта, който се е занимава с хазарт, знае, че ако днеска е спечелил 50 000 долара, утре ще даде 500 000 долара. Няма казино на загуба. Ако се ръководи правилно. Нали, има сега там едни работи. Таван на рулетката се слага, да не могат да отбиде. Нали, има го като в теорията, но почти никъде не става. Това казинце само, при добро управление, то ще да прави 20-30 милиона на година. Гарантирам ви. Сега с тези онлайн мога да направиш такива реклами на града, така да напълниш хотела, целият град да съживиш от този хотел. Защото друг хотел не мога да го направи. Това е град в града. Видяхте ли колко неща ви изброих? Защото едно говедо ми пише, не мога да изкарва пари Интерхотела, не мога да изкарваш ти, глупак. Не мога да изкарват ни кадърниците. Но когато умен човек, примерно, аз ако държавата е зад гърба ми, аз казвам, примерно, на партията, трябва хеликоптер. Хеликоптер еди. А ние сега ще варя в банката да ми даде, че да ма наебе. Защото хотела е направен. Хотела е готов. Само трябваше кадърни хора да го ръководят. И да не се дава на буклуци да го украдат. Там един ми пише за газа. Знам на кого е на то с фалиралата банка. Той беше даже мой кръстник. Къде беше он от Сърбия? На Цветан Василев. Много добре знам на кого са нещата. Всичките са само хайдуци. Зато и са се затворите. Затова казах олигарх, той ако беше кадърен, щеш да го направите, което аз ви говоря тук. И поне данъци щеш да плаща. Но ако е държавно, и ако имаше кадрите, които създаваше Тодор Живков, кадри, защото ти сега да ти го дадат, и милиарди да ти кажеш, не мога да намериш кой го направи това нещо. Няма готвачи, няма сервитьори, няма бармани, няма чистачки, няма. Нищо няма. Но тогава с тези кадри чували с пари. Чували с пари. Да разбрахте ли ма сега? Търново е на центъра на България. Той хотел е най-оборотният в България, защото на морето зимата не работят. В Балкана лятото не работят. А той ще работи 700 дена, говедай. Като ви каже, че печатница за пари, не ми разсети мозъци. Що сте глупаци? Ясно ли ви? Не ми обяснявайте как се правят пари, нищожества, дет не може да направите иначкия. Ще направят на някои други, поне сте, нали, айде да прикавам глупости. Да ми пише как било, що било. Абе, тиквеник. Ма ти комплекс да си бе майката, ей, пора. Ма аз ви изброих, те са 100 обекта. Магазини, ресторанти, конферентни зали. Идат тези балъците, разбираш, ще ми правят конференции. Те отишли аз. Тия ми 3 дена еди къде си. Айде, мангизи. Айде да минем през казинството. Охо, свършим му парите. Той ми смята колко ставиш ще продам.
Казвам ви, бе, газа както ни го работеше, нямаше празен ден. Хотела беше заед постоянно. И той не може, защото ни кадърник. Не мога ги стопанисва, нямаше сервитьори, нямаше нищо. Те хората се заръчали, ще правят сватба, заели хотела, той някой сервира. И пак бяха там. Толкова добре направи. Пак да смятат. Стойте се на шиваните газове. Дете смята, като не мога смятат, дете смята. Добре ли го смята? Вие знаете ли в България, ако се натисне на историческия туризъм, какво чудоше? То няма екскурзоводи. Те нашите не знаят историята си. Те знаят, примерно, колко сме тъпи, колко ние били тъпи. Царевец, господа умници, е направен, Веско ще ви пусне сега едни кадри, какъв е бил преди да дойде бай Тодор. Да го направи, тая реставрация, да са патриаршията горе, към Баница каране, не знам откъде. 630 км кабел има за лазерите и за осветлението и за звук и светлината. Това нещо го направи бай Тодор. Той е идвал тук в Търново да одобри нещата да се правят. Той ще ви покаже каква развалена беше Царевец. Царевец, ако не ти каже, че и Царевец, не може да разбира, че и Царевец. Пак, никъде не сте го направиха. Защото има туризъм в Велико Търново. Защото да се помни историята на България. Разберете ли? Защото когато няма организация, нищо не мога. И седат ни румънци, идат сами, таки сварят като мухи без глави. Не бе, ти си ги организирал, хората ти идат на групичка, балъците нагласени, наредени, да им вземеш парите. Ма ние имаме само капа и туристи. Ми като те никъдърници. За шаваряло нещо. Как да видите, им го закичили с скидките, унес го правите. Що да го правим ните? Стаята ще е 200 лева. 200 лева. Тук ще е под 1000-1500 лева. Няма стая тук. На резиденцията на бай Тодор. Като кажеш, че резиденцията на Тодор Живков. Той има ти как да кажа? Те ще... Нали? Тъй как трябва, бе? Мозък. Знаете ли, че хотела може, мисля, че 3 или 4 дена да няма вода и той е такива резервуари има. Да? Аз ви казвам, да се направи хазартен туризъм, плюс всичките туризми. Исторически. Те се съчетаят. Няма да има, аз ви казах, от 365 дена 730 ще са заети. И ви гарантирам, години напред, че е заето. И тук, и там, защото с чартерни полети, ма той летището в горна, пак го даваха на някой, пак го съсипаха. Да, тук, той нещо, видиш, тук, баросите, виж как тук, виж как се, гледай как се такова, тук спира, примерно иди от там, видите ли как, оп, отпред тук ще спре лимузина, ще го смъкна, че му отворят, кой да му отвори? То сега има едни мърши, дета, вчера един мой приятел ми разправя, взела я на работа, тя да си зареди телефона, изключила той хладилника с сладоледите и забравила да го включи. И сладоледите заминали. Другия ден ще забрави пък таковато, с месото. Нищожества. Дед ги възпитават сега. Онлайн ще ми учи. Нищо не мога да направиш. Тогава имаше кадри. Човека мислеше. Имаше, казах ви, майстор готвачи, техникуми за всичко. Там, дето бяхме казармата, в предния клип, дето пусках. Там имаше за тя освен школа за санитарни инструктори, беше за готвачи и за хлебопекари. Да му пече хляб, да му работи. В казармата се учиш. Не знаеш, примерно, само знаеш как влизате еларите и те правят готвачи. Щеш. И се научаваш. Излезеш в живота готвач. Сега де готвач? Друго, чакай, че нещо интересно забравих. А вие знаете ли, примерно, аз ако бях пак, те го бяха направили комунистите, но аз нямаш да правя нищо друго. Малко ще да облагородя нещата с хазарта и стоилни. Вие знаете ли в ресторанта, какво се сервираш? Какво искат чужденците, бе, говеда, да ви свет на вас? Чужденците искат мешена скара, за младите да обясня. Кебабчи, кюфте, шишчи, паржола и шопска салата. Това знаеха. И като им даряха от нашата ракия, гроздова, сливова, каквато и да е, само искаха ракия и шопска салата. И лазяха на 4 крака тези говеда.
Пари ще им даваме сега гурмета, ще се правим на уния обратните, разбираш ли, с не таква спаница и му слоя 0,1 е такос на гурме ми еде. Ти му се пи паржолите и той да виж как плющи. Ушите му плющят. Друго, сирене, наше истинско, такова кашкавал, нашенски, истински. Знаеш ли къде дойдат тези дет им фалите на французите и на тези швейцарци, сирената, дет миришат на стари партинки и мога го ям, като го помириша синьо ли, червено ли, пимбяно, къде от нашото сирене и кашкавала, си го изядат пръстите. Ма ни по нея, ония сбили много хубаво. Какво му е хубавото? От 3 метра мирише. Как го оставя в хладилника, един път беше купила моята, ще я да убие. На стари партинки мирише. Вони! Много хубаво било, защото от нашото по-хубаво нямаше. Домати българско. Света няма такова с домати. Ма то с всяка баба изчезват и сортовете на домати. Домати да ти види окото как се еде. С ракия, чорби, агнешки, шкембе чорби. Той вървеше, бе. Българското говеда, аз той щях да продавам. Защото хората той иска, защото го няма никъде по света. Японците не взимаха киселото мляко. Дет ви прикаях биловско мляко, кисело наше мляко. Само в България ставаше. То искат хората. И те им го даваха. И цяла България се славеше. Пък ние сега скона знаят, бе. Те млякото не взимаха патента на киселото мляко. Те с бурсуци и той продаваха. Ние нямаме нищо, бе. Нашо. Ансамбли идат вечерта. Правяха им, излизат млади хора. Хора, песни пеят. Народни ансамбли говорят. Чудо! Хората се радват. Нестинарки, снимки, тогас. Така ще е Интерхотела. Като ви кажа, че ще е печатница за пари. Печатница за пари. 20 милиона са малко на година. И от него живаше целия град. Разбирате ли? Защото сега ще дори в този хотел някой, ама той вари като муха без глава. Тогава не викахте, господа, ние ще го заведем на самолотската чершия. И тръгват 40-50 тиквеника и варят. И си купуват. Даже имаше тези екскурзоводите бачкаха с някои от магазините да закарат там тези балъците. Ще отидем да видим къщата с маймунката. Оп, царевец вечерта. Хайде плаща. Отиват в музеите. Музеите се издържат. Ръсят пари навсякъде. Сега. Глупендери, никаква организация. Ама нищо. Ма той да иска го организира, той няма хора. Той няма хора, той трябва да дойде от някъде. Дет ма базикат ни да варя в Виетнам и в Северна Корея. Че аз го ги докарам оттам, знаеш, че убия рибата, ако имам. Те са по-научени от нашите сега. Знаеш, че Виетнам Сирия тук работят, ние ги учихме. Знаете ли го той? Знаете ли, че учихме Либия на медицина? Медицински сестри, лекари ходеше в Либия, Кадафито ги вземаше. Знаете ли? Де знаете? Вие знаете, че сме некадърници. Че у нас били голяма работа. Не. Та с природа. Той нещо. Никъде няма да го такова. Те са табяти нашите. Нашите обичаи никъде ги няма. Разбирате ли? И когато направиш една хубава реклама, това нещо аз ви го говоря. С гайдите му, примерно, от тук ще отидат на Родопите, от Родопите ще дойдат тук, Търново, цяла България, Мадарски конници. Има колко исторически паметници имаме, в света няма държава такава. Няма такава държава, с толкова с история. Обаче ние понеже, те там в щатите на мин да заплюват два камъка и вика голямата мечка седяла тук от 5 милиона я гледат. Па то няма мечка, няма нищо. В Гранд Каньона. И смислят си. Пак ние тук ще я го опашат пити кан с бай Тодор, с всичко. Ще да направят, ще да взема на Георги Димитров, той, кажи го де, бюста с такова. Тук ще я направя, хората ще я дават милиони да дойдат тук. На Блуздужа ще я дават милиони да дойдат. Ако ни бяха съборили мавзолея, вие знаете ли в Москва на мавзолея на Ленин, че колко пари прави? Обаче те са предатели да се подмажат на оттатък на Запада, на предателите другите. Гръмнаха мавзолея, се бориха.
Те всички дървета, и ще видите на старите снимки, са засяти от комунистите. Прието и видях, вие ще видите там, Веско ще ви сравни, нямало едно дърво, дет ме пита. Цяло Търново е било така, това е съдено на ръце. Копано съдено. Всичката тая зеленина, тук където има, горе на Арбанаси, борови, морови, всичкото е съдено от комунистите. Прието и интелигентите видях такъв бандърлък е било. Да. Сега сме на едно страхотно място. Това е язовир Йовковци. Той е построен, за да може интерхотел, болници, всичко, целият град, Велико Търново, е нямал вода. Да бъде захранен, за да може всичко да работи както трябва. Този язовир е построен от български хидроинженер, който е учил в Ленинград. Човека на първия проект той го прави, че да захрани град като Ленинград. После го прави по-малък. Но този язовир, може би е най-хубавата вода в България, която се пи. Така е изчислен, че 4 години една капка да ни капне, Търново и региона няма да остане без вода. Той е направен и то 81 година е пуснат. 12-13 години са прави. Сега някои глупаци казват, че им взели къщите на хората. Да, но са им платили за 2 пъти по-големи къщи. На Веско баба му и дядо му са едни от тези хора и в Дебелец имат на 2 ката къща. По-голяма от тази деца им е заляли. Така че, знам каква глупост ще кажете. Или че някоя църква залята там, нещо такова. Благодарение на тези хора, на тези съоръжения, има Велико Търново, сегашното, има интерхотела, защото той без стои, не може да функционира. Като няма вода, те спират през ден водата и никакви чужденци няма да дойдат. Така че всичко е мислено, правено по план. Защото едното без другото не може. Но те с нищо ще кажа, че ти коза направи. Коза направи. Виждате ли далекопровода как върви? Виждате ли там как минава над язовира? Какво са правили тези хора? Какво са правили тези хора? Той нещо далекопровода да върви, се изсича горите. Цяла България е опасна така. През планини, през паланки. И сега какво? Радва ли ме тази демокрация? Радва ли ме? Не. Когато кадърен човек това управлява, всичко вари. Когато ни кадърник ти сладката те пълни така ушите с боза, пък ти го набива 3 ката в газеца и ти вика колко си добре и ти кажеш, май ми в газа, бе. Той вика, не бе, не. И ти кажеш, май не. Хоп, като май пай ми в газа. Не, бе, много си добре, демократично, чакай сега. Така, ти имаш права, имаш много лайч. Той целият вътре. И с топките. И с топките. Вътре вие да знаете. На всички ни вътре. Чао.